реших да направя едно клипче така. Ами както съм казала, втория етаж ще бъде на третото ми видео. Да, това сигурно го познавате и той има канал. Не знам дали го познавате, т.е. Нека да построим къщата. Ето това. Най-много обичам да ми се събират ето такива крипари, какви ли не още неща. Сериозно хора, това наистина много ме дразни. Ама, какво да се прави? Да, странно е, защото отстрани има светлини, средата няма. Но ще се направя вече. Ще сложа някакви светлини. Да. Така, както съм казала, ще продължа с стълбите и да. Не знам дали те после ще ги щупим или не знам. Ще видя. Мисля да пусна една музика така да не е скучно, защото аз не знам какво да говоря. Доста ми е трудно така да обработвам клиповете си, но ще се справя и този ще ми бъде малко трудно така да си го обработвам. Да, доста хора си правят къщи и това направо ще бъде брутално. Ще помисля, вау! Браво ви, Боби, справяш се добре, точно така. Тук се напълни с много къщи. Да, но там само има 2-3. Дори няма 3. Да. X-фактора и моята къща. Да. Мисля розовата да остане за мене. Или пък, не знам, то всеки си прави къща. Не знам какви материали тук ще слагам, легла и такива неща. Мисля, че тук ще бъде кухнята и отгоре е спалнята и не знам. Ще видим вече. Дано да се получи добре къщата. Да се получи вече, но имам предвид отвътре да се получи добре. Да. Ще сложа, не знам дали ще стане видно, мисля, че май няма да стане. Нека да пробвам. Не става. Ето какво исках да направя, малко по-дълго трябваше да бъде, но и така става. Готино стана къщата на Гери. Готина, т.е. има предвид. Моята ще стане. И нещо такова се опитах да направя, нещо по-красиво, но не се получи или не знам. Горе-долу опитвам се нещо да направя и не знам дали става каквото искам.
Да, общо заето това съм го видяла от един мап, който го имам. И много ме харесва този мап, затова направих няколко неща. Като няколко неща. И друго какво да направя? Идея нямам. Все пак ще ми дойде. Вау, тук трябва да го затворя, защото може някой да падне. Така да се каже, ще сложа ето такова оградка. По-скоро тераса да го наречем. Не знам, май тея не са чак толкова хубави, както съм ги представила, но не знам. Искаш да се пробваш срещу мене? Ела и се вземи, ела и се вземи. Знам всичките ти схеми. Ела и се вземи. Криско Битс, Гери Никол. За тебе имам кутия пълна стани. Ела и се вземи, ела и се вземи. Не знам. Мисля, че те тук листа ме дразнят и да се занимава с тях. Така, оказа се, че тук няма да бъде стаи, ами ще да е просто тераса, която така ще има някакви столови, аз пък столови, какво говоря бе? Столчета и масички и такива неща, просто знаете какво имам предвид, да направя нещо през лятото, така да се каже. А тук просто ще видя как ще го направя. Не знам, трябва да си направя и отделни стаи, в смисъл да го затворя някакси и да. Опа, защо винаги трябва да щупа това? Ами ето как съм го направила. Ами да, тук както съм казала, има ще бъдат столови и такива неща. Тук дете се печат на слънцето. Тук просто се вземат нещо да пият и просто идват пак да се печат и да се почиват. Така да се каже. И ето. Така, някой напусна играта. Да. Окей. И ето, като ви се получи нещо такова, може да си направите един чадър. Или може някакъв друг чадър да си направите. Принцип аз не знам. Просто слагам. Ето така. Не че избирам цвят, просто да е някакъв чадър. И ето, например, розово с зелено, пак става. Всичко става. Така хора, това беше за цялото видео в момента, което направих. Да, всички излязоха от играта, защото стана твърде скучно. Да, това е Боби и надявам се видеото да ви е харесало. Така, дайте палец нагоре, абонирайте се, коментирайте и така нататък. Ще се виждам, мисля, че утре.